Новата седмица стартира със слънчево и по-топло време. Максималните температури днес ще бъдат между 19 и 24 градуса. В София след обед около 20 градуса. Ще духа слаб до умерен вятър от запад. Предимно слънчево време и в планините. Вятърът там ще бъде умерен до силен от запад, северо-запад. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 16 градуса. На 2000 метра 8 градуса. И утре, предимно слънчево време, сутринта ще бъде малко по-хладно с температури между 5 и 10 градуса, но дневните стойности ще бъдат по-високи до 26-27 градуса в някои населени места. В сряда ще има времени увеличения на облачността и на отделни места в Западна и Северна България е възможно да превали. В четвъртък ще преобладава слънчево време и ще се затопли още до 28 градуса, очакваме в страната. В петък също е възможно да превали краткотрайно на места, през почивните дни обаче ще има много слънчеви часове. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с Мария Цанцарова и Златимир Йочев.